Внимайте какво ще си пожелаете, защото се случват нещата. Ще ми демонстрираш ли как го правиш? Да, в момента си пожелавам. Всичко се прави с левата ръка, десната през това време на сърцето, за да покажеш пред Бога, че ти си чист, душевно чист, че нямаш лоши помисли при влизането в свещената територия. От тук натам това вече е свещена територия. И за да навлезеш, ти трябва да бъдеш, ако не толкова чист, поне пречистен на това място. Добър ден! Добър ден! Хижа Трещеника. Ето тук право нагоре. Само направо. Като завиеш вляво. Завивам вляво. Вляво е тук на моста, завиваш с него и право на Трещеника. Добре, супер. Мерси, айде. Чао. Казвам се Илиян Бучков, роден съм в Якоруда. Занимавам се с туризъм от 1995 година. Опитвам се да правя и да въвеждам различните форми на алтернативен туризъм. Още много преди да се говори за алтернативен туризъм. Няма територия в България, на която да няма някаква древна или още по-древна история. А туристите точно това обичат – да слушат истории. Аз всяка свободна минута я използвам за търсене на древни артефакти, за разпитване на иманяри и стари хора, за древни истории, защото стремежа във всеко от поколение на поколение за намиране на даденото съкровище, то не угасва. Това е нещо, което е запазило легендите и историите. Готови сме. Айде да тръгваме сега. И понеже ми е хоби да се занимавам с древна история, тук дал Господ около нас, планината е пълна с олтари и изсичания. На всяка по-голема скала има нещо изсечено от уния древни времена. И полека почнах да контактувам с мои приятели, които се занимават с история. Почнах да чета литература и се оказа, че страшно много от нещата, които ги има по света, ги има и тук в нашата планина. Но и много от нещата, които ги има в нашата планина, ги няма никъде по света. Това е главният олтар, на който е принасен в жертва 3-годишен бик. Преди всяко предсказание са принасени жертва бик и на всички култови празници. Но бика е спънат, вързан е с въжета и е спънат на колене. Натиснат е по гърба. Тук му е дясно, тук е лявото коляно. Тук му е врата, това му е главата. Тук са изсечени стъпките, къде да стъпне този, който принася жертвата, а тук подпира коленете си. Фаща с левата ръка левия рог на бика, с десната ръка промушва ножа зад ухото и му прерязва гърлото. Кръвта почва да се стича, забележете къде. Ето, прерязано е гърлото и почва да тече кръвта. По този начин кръвта излича информацията, неговата карма, неговата орис, това, което му е речено да стане с него. Или представете си, че вкарваш флашка в чуж компютър, за да изтеглиш информация. Което показва, че уния хора в древността са знаели, че течността или флуидите, кръвта в частност, може да носи информация. Те са владели науката за чакрите много преди индийците. Индийците, както всички древни народи, са я взаимствали тая наука от нас. И цялата същност на жертвоприношението е да може без да знае то, на което ще правят предсказанията, чрез кръвта да му измъкнат информацията. Така че, още едно доказателство, как всички са взели по нещичко от нас. Ние сме им го дали, ние не сме го крили. И като кажа, че ние обичаме всички народи, защото те са наши деца, няма родител, който да мрази децата си, това е истина. Ние сме толерантни към всички, защото те са наши творения.
Откъде произлиза думичката хора, знаете ли? Хор, ра. Хор говоря. От хората хортувам. Ра, Бог. Говорещите Божии създания. Или, накратко казано, Божия народ. Съвременните българи, които живеем на съвременната територия на България, ние естествено сме преки наследници на бесите, на траките. Но ние сме съвременни българи, така че ние сме Божия народ. В древността много сме слушали, много е говорено, много е търсен така нареченият Божи гроб. Но не става въпрос за гроба на Исус Христос, а за гроба на Месията или Спасителя. Кой е Месията? Орфей, Ор – говоря, Фей – Бог. Говорещият Бог или говорещият с Бога в по-късни времена. Ние в училище едно време учихме, че Орфей е някакъв митичен, античен певец, овчар, който много добре свирил, попленявал със своята музика животните и хората. Но, всъщност, Орфей не е една личност. Орфей не е един човек, който е съществувал в даден определен момент. Това е длъжност, това е титла. Защо смятам, че тук е погребан сирианец? Това е съзвездието голямо куче, изсечено едно към едно. В картата, която ти показах вътре на писанието, съм извадил звездната карта, сложил съм едно към едно мащаб до този мегалит и се оказва, че е копие едно към едно. Тук тая дупка, може да си пъхнеш пръстчето. Това е звездата Сириус. Ако тръгнем в нисходящ ред, съзвездие голямо куче, звезда Сириус, това би трябвало да бъде планетарният модел около звездата Сириус. И показва откъде е дошъл този, който е погребан в този гроб. По моите разчитания, по моето скромно мнение е оставено послание по тия скали. Откъде сме дошли? Чипа, който е вграден, разума в нас. Когато Слънцето почне да отслабва, къде да търсиме следващата дестинация на човешката раса, на познанието, за да го съхраниме? В нашия град, нашето консервативно общество, никой не можеше да повярва, че действително тук в нашата планина, как ли пане тук в тия дивоти се е възродила, се е появила цивилизацията. Откъде на къде, баш па тук. Как не е някой друг, па не е па точно. Защото ние се малооценяваме и се унижаваме. И защо така? Защото така сме свикнали. Като Шопа, дето е казал в зоопарка пред жирафа, клетката на жирафа. Те такова животно па нема. Не е възможно да има такова животно. Да и нашата е малко такава, но ги има нещата. Просто имаме артефактите, с които доказваме всичко, което го има в ефирното пространство като приказка. Ние го имаме черно на бяло, или както викаме, ние църно на бело. Имаме го. А след като го имаме черно на бяло, значи, как да кажем другояче, че не е българин? Айде, той може да не се е имал като българин, но ние сега сме българи, тия, които сме наследници, преки наследници на Божия народ. И затова казвам, че Господ е българин. Клякай сега и почва с левата ръка. Сипваш, подпри колената, да не бой се. Точно, подпри двете колена, ако искаш. И си с дълги ръце. Така, малко сипни, малко мъксе сега. Не много, малко. Достатъчно. Малко медец, лъжичката да капне. Достатъчно да капне. Готово. Малко винце. Готово. Така. И водичка. Изправяш се, поглеждаш към слънцето, благодариш. И това е всичко.